На национално външно оценяване по български език и литература и по математика в област Кърджали ще се явят 1083 седмокласници в общо 54 училища в региона. За обезпечаване нормалното протичане на изпита са осигурени общо около 610 квестори, имайки предвид провеждането на български език и на математика, а също така и на изпита по английски език, който ще бъде на 20 и е по желание. Учениците разпределени в изпитните зали с видеонаблюдение, с видеоконтрол от страна на Министерството, от страна на Регионално управление на образованието, също и с мониторинг на място в някои образователни институции от страна на Регионално управление. Ако по някаква причина учениците пропуснат редовно насрочените изпити, могат да подадат заявление за явяване на допълнителна дата. Ученици, които не могат да се явят на редовно посочените дати, защото в деня на самия изпит са били в болничен престой, под задължителна изолация или задължителна карантина, и другият случай, при който имат правно основание да искат явяване на допълнителна дата, това е поради смъртен случай на член от семейството. Заявлението за насрочване на допълнителна дата за НВО трябва да се подаде до Регионалното управление по образованието не по-късно от 7 работни дни след редовните изпити. Учениците, които се явяват на допълнителната дата за външно оценяване, могат да участват в класиране на останалите свободни места след четвъртия етап на класиране. Седмокласниците в област Кърджали ще се борят за класиране в общо 46 паралелки в профилирани и професионални гимназии.